Аспарух, искам да ми кажете една 5-буквена дума. Ами мисля, че е п***ка. Много хубаво мислиш, Аспарухчо. Ама защо всички трябва да ти чуваме мислите? Ами мисля, че е п***ка. Аспарух! Не такива думи, защото не е тази дума, която току-що ми казахте, и за тази дума не мога със сигурност да ви дам 500 лева. Колкото дадеш толкова. Само от сърце да е. Аспарух, аз никога не бих си позволила да сложа тази дума на вашия, на моя екран и в моя плик червен. Тази дума се слага на други места, ама да не уточняваме, нали? Нека чуем следващото предположение за търсената дума. Ало, добър вечер. Аз съм Сияна от Лесни пари, а вие сте? Аз се казвам Роза. Роза, вие имате ли 18 години? Аз съм да повече доста. Добре, извинявайте, Искам да кажа думата. Кажете ми думата. Може ли вече? Голям зор да й кажа тази дума, бе. Искам да кажа думата. Кажете ми думата. Може ли вече? Кажете ми да. Пишка. Тази пишка напишка всички от смях. Пишка. Роза, съжалявам, Роза, не е тази дума. Днес чухме всякакви органи човешки. Има още какво да чуем. Стефан от Ямбол. Стефане, кажете ми една 5-буквена дума. Папка. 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 Папка, ами не е папка, Стефане. Той Стефан си каза папка, но Сияна сигурно държи отговорът да си подхожда с предишните две предложения. Ами мисля, че е п***ка. Папка, ами не е папка, Стефане. Не, папка, не